Благословен е нашият Бог, сякога, сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим, да се отпечата светлината върху лицата на рабите Ти, Стефан, Мария, нали така? Стефан и Мария, да се отпечата кръст на единородния Твой син в сърцето и помишленията им, за да отбягват суетата на света и всеки лош замисъл на врага, а да следват Твоите повеления. И дай, Господи, не отрече да остане светът от име върху тях, като бъдат съединени в удобно време със Светата Ти Църкви, усъвършени чрез страшните тайни на Христа Твоего. Така като живеят по заповедите, опазват печата неповреден, да получат блаженството на избраните в Царството Ти, по благодата и човеколюбието ни, народният Ти Син и Святият Ти Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. На Господа да се помоли, Господи помилуй. Господи Боже, наистина, то Твоето име и от името ни, народният Ти Син и Святият Ти Дух, възлагам ръката си върху рабите Ти Стефан и Мария, които са се удостоили да прибегнат към светото Твое име и да се запазят под заслона на крилете Ти. Отстрани от тях старателна заблуда, изпълни ги с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познаят, че Ти си единичък Бог, сега и винаги и във веки веков. Амин. Запиши ги в книгата си на живота. Съедини ги с стадото на наследието си. Нека се прослави върху тях светото Твое име, името на възлюбения Ти Син, Господа нашия Исуса Христа и на животворящия Ти Дух. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Господи Боже Савот, Боже Израилев, който изцеляваш всяка болест и всяка немощ, милостно погледни на рабите си, Стефан и Мария, потръси, издели, прогони от нея всички действия на дявола, запретена на чистите духове ги изгони, очисти творението на Твоите ръце, като употреби силното си действие, смажи сатаната скоро под нозете им, дай да побеждават над него и на нечистите му духове, да получавайки от Тебе милост, да се достоят безсмъртни небесни Твои тайни и слава да отправят на Тебе, Отца си и Святия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му. Изгони от тях всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето им. Сега, както сме тук, се обръщаме на другата посока на запад, на обратната страна. Мими, обръщаме се нататък. Обърнете се в място само. Място се обръщаме, точно това. Обръщаме се на запад, защото запад е символ на домината на дявола. За да може да се отречем от дявола. Стефан, ти сам ще отговаряш, защото ти съзнаваш. Да. Кръстницата ще отговаря от името на Мария. Затова задавам три пъти въпрос, Стефан, на теб три пъти въпрос на кръстницата. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от сатана, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от сатана, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от сатана, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Точно така. Символично, трикратно заплювате дявола. Духнете и плюнете върху него. Долу, пред вас, три пъти го заплювате. Хайде заплювайте. Точно така, да знае, че сте заплюли дявола и вече той няма власт пред вас. Обръщаме се наобратно. На изток. Ще словаш за аз. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавате ли се с Христа? Съчетавам се. И вярваш ли в него, Стефан?
вярвам в Него като в Цар и Бог. Като в Цар и Бог. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него като Цар и Бог. И вярвате ли в Него? Вярваме в Него като Цар и Бог. След като приехме Христос и изповядахме като наш Цар и Бог, сега ще кажем символ на вярата, който е кратко събрано вътре изповедание на нашата православна вяра и какво вярваме ние. Дай да ме същичко на кръстница, ти си го прочети. Вярвам в един Бог Отец. На глас? Да, на глас силно. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и на земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщият с Отца и чрез когото всичко е станало. Трето. Който заради наш човечески и заради нашето спасение слезе от небесата и се възплати в Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпаднат за нас при Понтия Пилата и страда бе погребан и възкръсна в трети ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със славата да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Светия Дух, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една света съборна и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чака възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Още веднъж, съчетали се с Христа, съчетах се с Христа. И поклонете му, се казваш кръстници ти. Покланям се на Отца. Покланям се на Отца. И Сина. И Светия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Точно така. Стефан, дясната ръка. Мимела, дай дясната ръчичка. Тази ръчичка искам от тези сега. Тези три пръста се събират в едно, тези два пръста са прилепени към плътта. Това е начинът, по който ние правим кръстното знамение. Така, мими както е тъй. Правиме тъй. Първо горе на челото. В името на Отца, долу. Ти и Сина, ти и Светия Дух. Амин. Айде горе, айде горе, долу, ясно и ляво. Браво! И тати, почвай! Горе, долу, ясно и ляво. Точно така. Браво ми! Дай речичка на тати, още малко ще положи. Благословено е Царство на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин! С мир на Господа да се помолим, Господи помилуй, за мир от небето и за спасението на нашите души, на Господа да се помолим, Господи помилуй, за този свет храм, за тия, които с вяра, благоговен и страх Божи влизат в него, на Господа да се помолим, Господи помилуй, за високо преосвещение наш митрополит Григорий, за честното презвитерство, за диаконството в Христа и за целия наш български народ, на Господа да се помолим, Господи помилуй, за да се освети тази вода, чрез силата, действието и слизането на Светия Дух, на Господа да се помолим, Господи помилуй, за да слезе върху тая вода, очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим, Господи помилуй, за да бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка дяволска сила, на Господа да се помолим, Господи помилуй, за да бъдат тези, които се кръщават тая вода, достойни за нетленото царство, на Господа да се помолим, Господи помилуй, за да бъде тази вода за тях, баня на обновление за прощение на греховете и дрека на нетлението, на Господа да се помолим, Господи помилуй. След
ден, като споменем всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша Владичица, Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, сам Ти, човеколюбив царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам Ти, човеколюбив царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам Ти, човеколюбив царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Дай благодата на изкуплението, благословението Йорданово. Направи я избор на нетление, осветителен, даващ от грехове, предпазващ от болки и гибелна за демоните, недостъпна за вражеските сили, с ангелска сила изпълнена. Да бягат от нея зловислищите за създанието Ти, защото призовач чудното, славно и страшно за враговете Твои, ме Господи. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Молим Ти се, Господи, да отстъпат от нас всички въздушни смъртни призраци, да се ни укрият в тая вода тъмен демон, нито да слезе с кръщаваните зъл дух, който причинява потъмнение на мислите и забръкване на ума. Но Ти, Владико, на всичко направи тази вода, да бъде вода за освещение, очистване плът и дух, разслабване окови, прощаване прегрешения и извор на живот. Сега, докато както светихме водата, сега ще се попътвам за Светото кръщение. Стефан, ти ще се буваш по обувките и чорапките. Намирам сандалките и чорапките, може клинично нагоре да го навиете, или евентуално за такова, да няма се пличаме водата за това. Така че по този начин и ще се станете върху хавлийките. Ще стъпите върху тях. Така че дай всичко това ще взема се само супер. Стефан, събуваш се. Мими, аз съм на пи, къде си събува върху ти, хайде. Айде, ще се станеш върху тази хавлия. Сега, айде, събу се. Айде, Мими, плува. Айде. Събу, опа. Айде, чорапите и тях. Седи, Стефан. Стефан, идаме, тъбе. Айде, чорапите си мъхни сега. Пумани! Това в казанчето. Айде, събудите чорапите. Събудите чорапите, айде. Нека, ще помогне. Господи, да се помогне, Господи, помогне. Застани тук на това. Стъпи на хавлийката. Браво. И аз съм натигни чорапките. Благодаря, Господи Божи, от цитини, които си спретълна, никой да били с новия ковчег, гледал с маслина ковчега, знак на примирение с последния ковчега, аз ти си предвъзил петра на ковчега. Благослови този елей, със силата, действието... Не боли то. Със силата, действието и слизането на Светия Твоя Дух, да бъде Той помазание за метление, оръжа на правда, на мама, душа и дявол, отражение на всяко дяволско действие, за останаме всички злини от Дух в помазата, да вяра и да вкусват всяко за Твоя слава, да родия Твой Свет, от нашия Исус Христос и Светия Твой Дух. Сега и винаги, по веки веков. Амин. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек и лична света, сякога, сега и винаги, по веки веков. Амин. Амин. Аз сега ще помажа, аз ще сложа на тебе това. Сега. Елея е символ на вяра, на силата. Както гладиаторите, които влезат в арената, били помазвани с елей, да ги подготвят за тяхната битка, така и ние сега ще помажем Мария и тебе, Стефан, да ви подготвим за вашата духовна битка, която през целия живот тук в сърцето ще се води тази борба между доброто и злото. Нека винаги доброто да побеждава от вас. Вижте, гледай тази, вижте, тази как. Стати ми плач, гледай. Амин, красници. Амин. Амин. За да слуша вярата. Амин. Амин. Моите ръце, не си вижте, за да ходи по стъпките на Твоите запори. Сега не да виж това. Е, сега ще слуша. Чакай, дай ти право да слуша. Гледай, вижте, тази плач, гледай. Айде, сега не да виж това. Помазва се рабиня Божия Мария. Селена радост, в името на Отца Сина и Святия Духа, амин. За изцеление на душата и тялото. Амин.
за да слуша вярата си. Дай ми жленце да слуша. Дай на ушички ти, Нени. Право, дай ми другото жленце. Край. Задач, твоите ръце ми се твориха и устроиха, за да ходи по стъпките на твоите заповеди. Кръщава се рабиня Божия Мария. Кръщава се раб Божи Стефан в името на Отца. Амин. Кръсни се ми. Амин. И сина. Амин. Амин. И Святия Дух. Амин. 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 Печатна дърна Светия Дух. Амин. Амин. Печатна дърна Светия Дух. Амин. Дай да се отношенци. Да, добре. Печатна дърна Светия Дух. Амин. Да сяка. Печатна дърна Светия Дух. Амин. Амин. Печатна дърна Светия Дух. Амин. Дай да сложим на брадичката. Точно така и тук на сърдечицето. Няма да видя? Тук на ушичката. Дай на друго, Бога да виждам. Точно, браво, браво. Сега. Тати! Сега и водата ви. Чакай да почистим първо което. Ела да почистим сега. Точно така, браво. Кай! Ей! Браво, айде сега ти се обои. Седи сега, седи и се обои. Помниш, да. Да, може сега ще гледаме тати как мажа. Сега тати ще мажеме, а ти се обоиш. Светото Миро е символ на Светия Дух Стефчо, който освещава човек и освещава всичките негови сетива. Затова се казва, който не се роди от вода и дух, няма как да наследи Царството Небесно. Тъй като днес ви бяхте кръстени с водата, сега и духа, който слиза върху вас. Печат на Мира на Светия Дух. Печат на Мира на Светия Дух. Печат на Мира на Светия Дух. Амин. Печат на Мира на Светия Дух. Амин. Печат на Дърна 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 Светия Дух. Амин. Амин. Чисто твърто бъдо. Шест и хаври. Седи, аз ще ги обуя. Седи. Седи след това. Сега ще ги обуем. Аз ще ти помогна сяда там. Взимай го чорапчето. Няма да. След малко. Само малко. Ай, ще сега давай ти ще бъде. Аз ще взимай. Аз ще взимай сега. Дай ми чорапчето. Стефчо, може да се бъдеш и ти. Боле са, дай. Боле са.
Седи с напекът и с обои чорапите си седали. Обличат се рабите Божи. Мария и Стефан. В името дреха на правда, в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Хайде. Хайде. Утре, да, утре, край. Ела, застани си сега, тук пак отнати. Браво. Чакай, чакай нещо. Спри се. Застани до нас. Да, да. След малко ще режа. Не, сега, след малко това ще. И той знае, ще режа. Сега ще плаваш. Айде, дай на тази ръчичка. Сними си свещичката. Тази ръчка, тази. Добре. Вие до тях заедно вървите, тъй като ви харим около купела. Като на всяка страна ще се покланим един към друг. Стефан, трикратното обикаляне около купела символизира тридневното пребиване на Христос в гроба преди неговото възкресение. Стария човек умира и се ражда нов човек. От тук вече вие сте кръстени, осветени, очистени, прочистени и измити. От тук започва вашия съзнателен християнски живот. В православната църква, където вие ще се възползвате от таинството в църквата. Светото причастие и всички други. Светото таинство и изповед, когато се налага. Така че, Мария, клани другата ръчичка, прехвърли ръката, да, за да може ти да водиш нея, защото иначе тя храна си. Те няма как да бъде. Обикаляме три пъти. На всяка страна към мен се покланяме и така от всички четири страни. Еци во Христа крести стесия, во Христа облеко стесия, алилуя. Еци во Христа крести стесия, во Христа облеко стесия. О Христа, облеко стесия, алилуя. Всички, които Христа се кръстихте, в Христа се облекохте, алилуя, алилуя, алилуя. Станем прави, за да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички. И Духови Твоему ще се чете от Светото Евангелие според Матея, да внимаваме. В онова време 11 ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исуса. И като го видяха, поклониха му се, някои се усъмниха. И като се приближи Исус да говори им рече, даде ми се всяка власт на небето и на земята и тъй. И дете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца, Сина и Светия Дух. И като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Преклонете главите си пред Господа. Ми била, застани си тука, да види главичката, да види глава. Облеките се в Тебе, Христе Бога наше, пред Тебе наклони с нас своята глава. Остави я да остане победим борец срещу ние, които напускат раздуват срещу ня и нас. Него и нас, а с Твоя нетленен венец отличи всички като победители до края. Вие се кръстихте, вие се просветихте, вие се миропомазахте, вие се осветихте в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Амин. Е, сега ще те пострижем. Пострижението е символ на обета, който човек дава пред Бога, че той ще спазва нещо заповед. За това ти всички да се пази да и да помня на този обед. Виждам, че ти сама си стигала. Постригла се, рабиня Божия,
Мария. В името на Отца, кръстнице, амин. Амин. Още малко, Мими. Още той боли. Мими. И Сина, амин. Амин. И Светия Дух, амин, амин, амин. Дай си да. Дай, да. Браво. Я да ви бъдам, това не можеш някакъв. Е, тук има една малка. Там малко стърчи. Има рубца. Там има рубца. Браво! Браво, Мимито! Ти ще го пази. Като станеш голяма и ще гледаш. Когато всичко е твоето бащата. Господи ме се радва Божия Светлана, по името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. По стара българска традиция ще да захраним с питки мед. Както да бъде сладък, така и живота да бъде сладък и изпълнен с радост. С благодействие, с добри, хубави, радостни, щастливи моменти. Тук знам, че надежда ще бъде за това сега. Там е много лъжичка си. Да. Чакай, не ми си, чакай. Ще вземе мамичка по-уважен хляб, да? Ей, сега те стоят. Не ги повтарвам. Хляб ли? Хляб. Хляб по-хубаво няма. Захранва се, Рабине Божия Мария. Лапай. Айде, лапай, лапай. Айде, хапай. А, така, цяло. Айде, Бог си праси. Дръжно при мене. А, така. Защитач. Захранва се, Божия Стефан, по името на Отца, Сина и Святия Дух. Браво. Амин. Сега, тези същички. Кръстница. Да. Това е за тези същичките. Ако ви се вземете вкъщи и се палите за ваши мали, трябва на вашата кръщалница. Тази същичка ще бъде за Мария. Тя ще се вземе да стане на кръщал. Да се пали преди операция, преди когато имате нужда, когато имате такова за молитва си опалете. Молите се. Не, слагам и бута, да може да си ги вземете тези неща. Сега ще я представя кръстник, кръстница. Първо Мима ще я представя. Да може аз да ти я предам на тебе, а ти ще я предадеш на нея баща за другите. Еврей, че от се, и сега че го връща. Я ми дай ръчичка, ала. Въвежа се църква, ала, покажа нещо. Постави. Въвежа се църква Рабиня Божия Мария в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Ето да се качвам това. Ще влезе в твоя дом и ще ти поклони. Да поклони си напред. Браво. Господи Исусе Христе Боже наш, благослови твоята Рабиня Мария. Дай здраве и спасение. Амин. Пресветая Богородице, моли Христа Бога за твоята Рабиня Мария и бъди помощница и закрилница. Амин. Дай ми сега ръчичката. Дай ми ръчичка. Това е кръстница. Така че с тебе вътре ще влезем като посетителен на престола и след това ще излезем като една масна кръстницата. Така, дай ми една ръка. Айде ми изчакай, дайте сега дойде. Въвежда се църква Рав Божий Стефан в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Ще влезе в твоя дом и ще ти поклони сега от тази страна ще влезе. Въвежда се църква Рав Божий Стефан в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Ще влезе в твоя дом и ще ти се повтори. Кръстни се,
На вас го предавам. С думите еврей, че го взехме, с тях ми го връщаме. Тук на седне, той вече е християнин. А вие като техна кръстница, духовна майка, си тази, която поема отговорността да се грижи за тях духовно, да ги израства и им помага да може да израства духовно напред в живота. Така, предавам. По молитвите на всички свети, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин, амин. Честито да е светото кръщение на Стефан и на Мария. Както ти бях писал, Стефан, днеска, напомням, светото кръщение е врата. То е вход, чрез който човек става член на Христовата църква. От тук на се започва вашия съзнателен християнски православен живот. Участвате Святата литургия, причастявате се и вече с вяра израствате към Бога всеки ден. Затова искам да ви пожелая наистина да вървите по добрия път. Да вървите по пътя на богопознанието, по пътя на себепознанието. Пожелавам ви търпение, защото ще имате нужда много от това нещо. Да може да израства тази Мария, за да стане на достойна жена. Да може да израсне така, че тя да бъде наистина жена, която да радва хората около нея. И макар, че са трудности с всички тези неща, но нека тя да бъде пример за любов и за обич, за да може хората около нея да се учат обич, да им помагат, да се стараят и както и тя, така и вие, да може да показвате на дело какво означава обичта към ближния и към Бога. Нека да е честито и пожелавам ви, Мария, да се грижите един с друг с тати и нека Бог даде дълъг живот тук на тази земя, за да се радвате и да благославите всеки ден нашия Господ Исус Христос. Амин. Благославя се и освещава тези кръстни знамения с благодата на Христия Дух, чрез подаване на тази светена вода, в името на Отца Сина и Святия Дух. Христе Боже, благослови и дай на Твоите рани Стефан и Мария, които ще ги носи. Здраве и спасение и ги запази от всички дяволски сили. Амин. Това е за тебе, това е за мен. Кръстнице, служи го. Да. От мен е доста от Бога повече. Живи да.